Добре дошли в Сливенски вести. Намирате ни на tvsliven.net. Приготовленията за посрещането на Банго Васил започват още от 12 януари. За Банго Васил правим пител колим. Правим си питела с кисело зели. По традиция правим си сърми и баница. И задължително хляб трябва да има върху масата. На трапезата се слагат задължително и баклава, кадаиф и баница. След като масата е подредена, след 8 вечерта се събира цялото семейство, трапезата се прекадява и се отправят пожелания. Да имаме здраве, успех, бъдеще да имаме в живота. Пожелаваме си първо здраве, да работим съзнателно, да печелим. На 14 януари от рано сутринта в квартала тръгват малки сурвакари, които честитят Банго Васил и сурвакът за здраве. Василица е най-големия ромски празник. Честита нова година на всички роми по случая на Банго Васил. Обективната истина без пудра и пари в Сливен е само на tvsliven.net.